Добър вечер, уважаеми зрители. Това е централната емисия новини на Down Productions. Аз съм Мария Циркачиева. Аз съм Стачан Пачанков. Ето новините от деня. Учени откриха, че можете да си почивате от почивката ви. Мъж от Враца казал на жена си, че в дома им имало мишка. Жена му тогава процедирала да вземе мотика и да струши мишката на компютъра му. Учени откриха, че след като сложите вода в фризера, тя замръзва. Мъж от Каолиново подал сигнал, че в къщата му имала змия. По-късно се оказало, че това е жена му. Мъж от Долни Чифлик, мразещ бягането, направи световен рекорд по бързо бягане. Учен открил, че ако сте с разбито сърце, трябва да посетите кардиолог. Момче е било наказано от Благоевградско училище, след като приличил учителката си на психично болната му баба. Жена с фобия от паяци крещяла в изоставена сграда. Ако решите да поговорите със себе си, моля, посетете психолог. Мъж е бил намерен предбит, след като казал необходящи думи за новите дънки на жена му. По време на експедиция в Андите, учени откриха канибалско племе. Учените все още са в неизвестност. Дете в столично училище каза, че ще бъде щъркел за бебета. Жена от Перник разруши покрив, след като се качи на кантар. Това бяха новините от Down Productions. Ай, си, Кир.